линейките едва едва ние не мога от половин час седим тука, там за 1700 сме. Е, сега то пич с жълтия контейнер, аз бях в другата лента и седехме и си говорихме. Вие, то камион на Матански ли е? Викам да. Викам, веднага го познах. Викам да, те си личат отдалеко. И... Той с пловдивски номер, едно Volvo, моето къде го имах, ама по-малката кабина, тая. Не баш най-голямата, моето беше най-голямата кабина. И... Ма го облепило, нарисувал го. И аз викам, много ти лъскав камион. И той е ми така, привличам циганите, така му бяха думите. Вчера отидохме до 1700 без проблеми. После на излизане беше нещо страшно. А сега не мога влеземе, защото после трябва да излеза и да фана там в обратна посока. Е тия, то оранжевите двата къде седат, те правят лев завой и слизат долу на тунела. И... Абе, май трябваше да седа в десен талент. По принцип има логиката да е по-бърза, защото натам надолу е запушено, тия като продължат, защото от тая от десната лента се прави и левия завой. И на тая нашата би трябвало да върви по-бързо, обаче ело, тия дръпнаха сумати камиони напред, ние не мърдаме. Против всеква логика, ние в момента сме по-бавни от тази лента. Затова сме по-бавни, защото тия нагло-нагло влизат. А ония е и там оранжевия онлайн, където му се вижда това. Не мога да... Неколко светофара изпуснаха и не мърдат, защото то как ни светне на нас... Зелено, влизат за направо, а тия не могат да завият. Сега ще го пусна то, но... Той всъщност то го пусна с Peugeot. Ай, карай, карай с това Peugeot са. Е, и тия двамата оранжевите седат вече няколко светофара. И не мога да завият, защото то направо е задръстено. Но после и аз също ме чакам мене, като излезе от 1700, трябва да слезе там долу да... Тако. Гледайте какво става. А то от GTO-то... Напомня зарадата на кръстовището.
здраве, после как ще излезе от 1700. А на Матански жена му вика, бе, има вероятност да направиш един трансфер. Те за последно, нали, жилца си тръгвам да... Тако, какъв трансфер? То никакъв трансфер не мога да стане тук. До вечера не мога да... Тако. Трансфер ще правя. Не мога да се включим после да излеземе от 1700. Ай, бандата.